Днес ще се опитам да оправя деня на 200 непознати, защото напоследък всичко е някак мрачно, хората са изнервени, карат се постоянно и реших за един ден да направя нещо позитивно. Тук в мен държа 200 позитивни послания, които ще раздам на напълно случайни хора. Но има ловка. Имам само 3 часа да ги раздам всичките. А ако не успея, ще дам 100 евро на случайен минувач. Може би това беше лоша идея. Предлагам направо да започваме. И е време да пуснем таймера. 3 часа официално текат. В момента е 11:26. Трябва да съм свършил до 2:26. Здравейте! Извинете, може ли да ви дам едно позитивно послание, за да ви оправя деня днес? Здравейте! Може ли да ви дам това позитивно послание, да ви оправя деня днес? Заповядайте. Усмихвам се, така трябва да бъде. Абсолютно. Момчета, поздравявам ви. Благодарим много. Чао и легден. Ето с такива хора имаме нужда. Те не знаят, че са 200 различни. Actually, 50 различни. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание? Благодаря. He was speaking English, but still, he take it. Още 197 to go. Забелязахте ли как вървя в права линия и просто хората, които идват на тях им давам. Хубаво е да можеш да преценяваш хората и да пропускаш малките деца, защото това вече не е нормално. Времето ми тече. Здравейте, извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания? Can I give you this to make your day? That's only function. But today we have to climb. Yeah, no problem. I'm just giving away them. Like, for good chatting. You can translate it. It's actually something good. There you go. One for you too. Have a nice day. Англичаните няма да ми избягат от радара. Здравейте. Извинете, може ли да ви дам това? Няма така става. Надяваме се да нямаме повече такива. Сега си правя сметката колко трудно ще е да раздам 200 на 200 случайни хора. Вече доста от тях ще ми отказват. Отзад на флаерчето има QR код, за да могат после да си гледат видеото. Вижте колко съм умен вече. И защото изглеждаше много празно, исках да го запълня с нещо. Здравейте! Може ли да ви дам това позитивно послание, за да ви оправя деня днеска? Заповядайте едно и на вас. Чао, легден! След като снимаме клипа, ще обиколим около центъра, където сме минавали, за да проверим дали някой ги е хвърлил. Понеже не е хубаво да замърсяваме. И аз не искам хората да замърсяват с моите лищета. Не ме разбирайте погрешно, не че не искам да дам 100 евро на някой. Но 100 евро са си 100 евро. Тези видеа те карат да излезеш от комфортната си зона. И те научават да си говориш сам, което не знам дали е добре или зле. At this point. Окей, супер. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание? Чао, легден. Здравейте, може ли да ви дам това позитивно? Чао, легден. Жената не пожела, но няма проблем. Извиняй, може ли ти дам това позитивно послание да ти оправя деня днеска? Чао, лека. Той беше малко стреснат. 2 часа и 48 минути. За 11 минути съм дал 10, 12. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание да ви оправя деня днеска? Много проблем. Правим само на англичани, не знам това дали е добре или зле. Много деца, много нещо. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание да ви оправи деня днес? Аз мога да го правя. Все пак. Добре, окей. Чао, няма проблем. Чай ги тук. Брат, много искам да се пече на такова, брат. Не, наистина. Гледай го, какво прави печа, бах ти уди. Здравейте, извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания, да ви оправя деня днеска? Поне доколкото могат, заповядай. Само да си дам нещо по-различно, да не ви давам еднакво. Заповядай. Благодаря. Чао, легден. Благодаря. Заповядай това позитивно послание да ви оправи деня днес. Извинете, заповядай това позитивно послание да ви оправи деня днес. Чао, лека. Извинявай, искаш ли позитивно послание да ти оправи деня днес? Не иска, но няма проблеми. Защото аз съм сигурен, че ще има хора, които искат. Още 180, надявам се, аз не ги броя, просто се надявам да свършат. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание, да се опитам да ви оправя деня днес? Да, благодаря ви. Чао, лека! Знаете ли, аз хванах формулата, слушайте се. Давам ги на възрастни хора, понеже те се радват да им се оправи деня. И аз това целя, така че мисля, че ще имаме някакъв проблем. Оле, брат, покажи влака!
Хора, получихме нова информация. Този влак е внос от Холандия на старо. Така каза този непознат човек, който мина зад камерата. Смятам да му се доверя. Възможно е краката да ни заболят. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание да се опитам да ви оправя деня днес? Благодаря. Чао, лека, всичко хубаво. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание да се опитам да ви оправя деня днес? Благодаря. Чао, лека. Стигнахме почти до Пантеона. И сме до никъде. Трябва да помня, че все пак сме хора и може да се изморим и ще стане много тега. Извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания и да се опитам да ви оправя деня днес? Благодаря ми, просто сме. Няма проблем. Чао, Легден. Не е удачно, няма проблем. Ще отидем по някой, който е удачно. Аз раздавам лищета. Позитивни послания. Те са много хардкор, диша и ще мине. Трябва да са за някакви по-млади. Здравейте! Извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания, да се опитам да ви оправя деня днес? Благодаря. Чао, Легден! Станаха ето толкова и са минали 22 минути. Къде са ми младите групички от хора? Трябват ми 10 момчета или 10 момичета и така. Не ме снимай. Имаш и колия нещо? Не ме снимай. Само си представям как някой ще дойде сега и ще ме набие за това, че снимам. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание, да ви оправи деня днес? Чао, лека, ти можеш повече отколкото мислиш и не си изглеждаш страхотно. Трябва да сме позитивни, трябва да правим добри неща. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание, да се опитам да ви оправя деня днес? Чао, лека. Виждаш ли някаква промяна? Смисъл, намаляли ли са? Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание, да се опитам да ви оправя деня днес? Чао, лека. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание, да се опитам да ви оправя деня днес? Чао, лека. Още там ма голи мъже. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание, да се опитам да ви оправя деня? Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание, да се опитам да ви оправя деня днес? Чао. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание? Чао, лека. Вижте, почвам да влизам в серия. Аз почнах да ващам по двама едно време. За бързо. Извинете, момчета, може ли да ви дам тези позитивни послания, да ви оправя деня днес? Поне да се опитам, де. Заповядай. Чао, лека. Било прясно вие кашника, ще Абсолютно да, освен ако нямате някакъв проблем. в тази страна. Виж отзад е QR кода. Трябват ми повече младежи. Извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания, да се опитам да ви оправя деня днес? Заповядайте. Чао, лека. Благодаря. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание? Да се опитам да ви оправя деня. Чао, лека. Аз също ти знам. Така ли? Следвам от YouTube, аз просто не разбрах. Те ли? Да, ще. Мега див. Благодаря това. Да се снимам с. Абсолютно може. Това беше първата снимка с мен. Сега след 20 години той ще продаде тази снимка поне за 5 милиона минимум. Снимал съм от 34 минути и остават още 2 часа 26 минути. Човек, ти се едно не съм мръднали, разбираш ли? Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание, да се опитам да ви оправя деня днес? Чао, лека. Искате ли това позитивно послание? Надявам се да ви оправя деня днес. Чао, лека. Дали ще се карат за позитивните им послания? Ама на мен ми даде по-дългото. Тук изглежда феймъс и на помаха на камерата. Или на мен, но не се сещам кой е, така че. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание, да се опитам да ви оправя деня днес? Той е достатъчно добре оправен. Радвам се, но въпреки Това това... няма да ми е излишно, благодаря. Чао, лек! Благодарим много, чао, лек ден! Вижте колко позитивни хора има. Тези пейки изглеждат толкова уникално, след това цялото върви. Може би не е тази. Вижте колко пейки са начупени. В смисъл, не може ли някой да ги оправя? Трябва ли аз да ги оправя? Искате ли такова видео? Оправяме 500 улични пейки. Аз бих се захванал, ама май ще има проблем в общината. Гледам, всеки един мой тип да бъде легален по очевидни причини. Знаеш, натам има повече сянка, въпреки че сме позитивни днес, аз ще получа слънчев удар, така че нека завием натам. Шит, хора, май направихме грешен завой. Нали знаете, по грешен завой. Понеже тук няма много хора. Но вижте колко хубаво е времето във Варна и няма никакви хора. О, калинки, здравейте! 100! Заповядай, позитивно послание. Ето и за дамата. Чао, лек ден. Пак сме на раздвоение. Единия път има сянка,
а другия слънце с кола. Трябва ли да поема опасния път, за да намеря хора? Здравейте! Може ли да ви дам това позитивно послание, да се опитам да ви оправя деня днес? Едно за вас и едно за дамата. Благодаря. Чао, Легден! Хора, аз не осъзнах, че са две. И аз ги държа и изведнъж направих така и видях, че са две и викам, едно за вас, едно за дама. Се тая. Важното е да има позитивни послания. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание, да се опитам да ви оправя? Can you speak English? Yeah, can I give you this good thing? It's good words to make your day, to cheer up your day. Yeah, thank you very much. And one for the girl. Yeah, have a nice day. Английският ми се изпари в момента, в който почнах да говоря на него, защото ми проговори на руски. Аз не знам руски. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание, да се опитам да ви оправя деня днес? Чао, Легден! Влизаме в серия, брат. Влизаме в серия. Извинете, може ли да ви дам едно от тези позитивни послания, да се опитам да ви оправя деня днес, доколкото е възможно? Благодаря. Чао, Легден! О, влизам в серия, гледай коста. Здравейте! Може ли да ви дам това позитивно послание? Добре. Хора, минали са 44 минути от видеото, а аз съм до никъде. Трябва ми по-оживено място. Трябва да сменим стратегията. И май е време да използваме градския транспорт. Само как да стигнем до градския транспорт? Извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания, да се опитам да оправя вашия ден? Няма проблем. Чао, Легден! Харесва ми как трябва да жонглираш между дясно и ляво, защото не знаеш аз на къде ще завия. Хора, имам нужда от помощ, някой трябва да провери откъде мога да си хванем автобус. Минаха 40 минути от видеото и аз съм раздал нещо от сорта на 30 максимум. Трябва да седим наляво. Но това е пътя, гайс. Добре, ще се качим на този бордюр тук. И ще се надяваме да не бъдем блъснати от някоя кола. Възможно е да сме до 100. Кога залъгвам, дори 50 не сме стигнали сигурно. И тук ми изглежда като край на пътя. Уникално. Хора, излъгах. Имаме път. А там виждам подлез. Покажи подлеза. Така че може и да стигнем на време до спирката. Да мога да изкъбим много време, чакайки автобуса, понеже ако не успея да ги раздам за 3 часа, ще дам 100 евро на случайен човек. Забравяйте също така да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не спускате още яки видеа, защото съм подготвил много луди неща. Само ми трябва време. И ето го подлеза и вече сме на спирката. Чакаме автобуса. И хора, вече слязахме от автобуса, остава час и 50 минути. Изкъбихме доста време, но поне тук е доста по-оживено и смятам, че ще бъде много по-добре. Може ли да ви дам тези позитивни послания и да се опитам да ви оправя деня днеска? Извиня, приятел, може ли да ти дам това позитивно послание? И то е червено, явно сме към една посока, момчета. Как се ви? Какво правите? Събираме пари, тогава скачаш с топки. Искаш ли? 50 цента? Да, една скачаш с топки. Естествено, че искам, дръж. Събираме за трошек. Това е моята и... Стига, бе. Искам 4. 4. Искам 4. 8. Аз си избирам. Оле, те са големи. Човек, скила. Скила, какви са? Вземай. Как 8? Не, стига, не. Подкрепям ви бизнеса, момчета. Бата, стана зелено. Губим зеленото. Ето 2 евро, брат. Благодаря много и аз. Чао, лека. Чете, купих топки. Лека ден. Моля? Лека ден. Лека ден. Те ли казах? До края на малко не разбирам. Не знах, извинявай. Те се връщат, може да ми дадат още топки. Това видео за YouTube или ефир? За YouTube. Да, видео. Да, видео. Мама е в YouTube! Обичи, чао. Обичам конта. Снима ли го? Не кажа, че не го съм. Хора, времето ни тече. А ние имаме още много. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание? Не може. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание? Чао, лека. Дай надолу. Дай натам. Не от тук. Отсам надолу дай камерата. Извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания, да се опитам да ви оправя деня днес? Да. Значи, заради жената може да отказва. Нещо ме пласи по врата, някакво паяче. Нещо ми подсказва, че ще се проваля, но надеждата умира последна. Остава ни още час и 40 минути. Извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания, да се опитам да ви оправя деня днес?
Заповядайте на вас. Чао, лека. О, шит, yes. Извинете, момчета, може ли да ви дам тези позитивни послания, да се опитам да ви оправя деня днес? Това е много интересно. Да. Чао, лека. Ще забелявам как всички карат колелета. Може би ще е хубаво, аз вземам едно колело и те да карам. Извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания, да се опитам да ви оправя деня днес? Заповядайте на вас. Чао, лек ден. Извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания? Добре. Значи не може. Отиваме баш център, отиваме в окото на бурята. Варна е просто един голям социален експеримент. Мога да срещнеш всякакви хора, не е важно ти какъв си, а някакви хора ще срещнеш. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание, да се опитам да ви оправя деня днес? Чао, лека. Извинете, господин камерамен, може ли да ви дам това позитивно послание и да се опитам да ви оправя деня днес? Ще кажеш да, ама не може. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание, да ви оправя деня днес? Чао! Съвет си да имате social anxiety, да ви е страх от хората и аз идвам с тази камера в лицето и извинете, може ли? Извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания, да се опитам да ви оправя деня днес? Добре. Заповядайте. Чао, лека. Новата стратегия. Отиваме при млади хора. На възрастите вече им писна от нас. Отиваме при млади. Извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания, да се опитам да ви правя деня днес? Заповядайте. Чао, лека. Да изкупя едно зайче. До никъде съм. И остават още 1 час и 30 минути. Надявам се да съм раздал 100 кого за лъжно. Извинете, момчета, може ли да ви дам позитивни послания, да се опитам да ви оправя деня днес? Ето, заповядай. Две. Чао, лека, да. Хора, прецакахме нещата, дадох му две. Нищо. Така е трябвало да стане. Мисля, че са на протест срещу мен. Трябва ли да се пазя? Ще младите хора как реагират, гледайте. Извинете, може ли да ви дам по едно позитивно послание? Да се опитам да ви оправя деня днес. Благодаря. Заповядайте. Чао, лека, и на вас. Извинявай, приятел, може да ти дам едно позитивно послание, да се опитам да ти оправя деня днес? Чао, лека. Изглеждаш уникално. О, гледай се. Имам позитивни послания, ако искаш мога да ти дам едно, ама парички нямам. Мога да ти дам. Нямам, извинявай. Не подкрепям просенето. Изглеждат напълно работоспособни. Глеждат се по земята, за да може, ако видим някъде позитивно послание на земята, да го вземем. Няма да го даваме, ама по него да не цапаме природата. Извинете, може ли да ви дам едно позитивно послание, да се опитам да ви правя деня днес? Окей, благодаря. Чао, лека. Извинявай, може ли да ти дам едно позитивно послание, да се опитам да ти оправя деня днес? Чао, лека. Извинете, момчета, може ли да ви дам едно позитивно послание, да се опитам да ви оправя деня днес? Благодаря. Доколкото е възможно, да. Чао, лека. Извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания, да ви оправя деня днес? Хора, в прогнозата пише, че ще вали, но това слънце не предвестява дъжд. Извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания, да се опитам да ви оправя деня? Чао, лека. Come on, guys, имаме още час и половина. Да! Извинявай, може ли да ти дам това позитивно послание, да се опитам да ти оправя деня днес? Чао, лека. Аз няма да се откажа да ги дам. Остана ми час и 20 минути, за 10 минути сме раздали около 20. Май. Ние всеки път раздаваме по 20 и още не мърдат, така че ясна е работата. Сегаме до тук, където всичко започна. Моите оператори умират. Може би трябва да им дам почивка. Но как да стане, като имам толкова задаване? Умирам. Извинете, момчета, може ли да ви дам тези позитивни послания? Да се опитам да ви оправя деня колкото мога. Чао, лека. Мисля, че тук има крещяща нужда от позитивни послания. Но трябва да ги раздам. Стават 1 час и 17 минути. Много по-тегаво, отколкото си мислех. Отиваме към Тракия. Извинете, може ли да ви дам едно позитивно послание? Да се опитам да ви оправя деня днес. Извинете, може ли да ви дам едно позитивно послание? Can I give you a little cheer up for the day? Yeah, thank you. Have a nice day. Like them. Раздаден е сравнителен брой от тях, но ще остава доста позитивно. Can you speak English? I'll say, oh, no problem, I can speak English.
But my English is very bad when I'm filming. Because I don't know why. Много е приятно, че хората излизат с децата си, сплотяващо, така. Но защо няма групички? Къде са локалните? Къде са алтернативните? Къде е моят шанс да ги раздам? Въпреки това остава 1 час 13 минути. Аз няма да се предам. Ще си спася тези 100 евро, каквото и да ми коства. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание? Да се опитам да ви оправя деня. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание? Добре. Не, извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания? Да се опитам да ви оправя деня днес, доколкото мога. Няма проблем, чао, лек ден. Извинете, може ли да ви дам по едно позитивно послание? Да се опитам да ви оправя деня, доколкото мога. Ето и за вас. Чао, лек ден. Значи работа на един оператор не е лесна. Още по-трудно става, като не ти плаща. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание и да се опитам да ви оправя деня, колко се може днес? Чао, лека. Извинявай, може ли да се опитам да ти оправя деня? Чао, лека. Извинявай, може ли да ти дам това позитивно послание и да се опитам да ти оправя деня днес? Чао, лека. Извинете, може ли да ви дам това позитивно послание и да се опитам да ви оправя деня днес? Чао, лека. Всичко е възможно, малките неща, справя се добре, кого залъгвам. Извинете, може ли да ви дам тези позитивни послания и да се опитам да ви оправя деня? Не може, но ми показа палец. Така че ви оставете тези лайк на това видео. Това беше просто знак да ви подскажа на вас. Извинявай, може ли да ти дам това позитивно послание да се опитам да ти оправя деня днес? Извинявай. Може ли да ти дам това позитивно послание, да се опитам да ти оправя деня? Само да видя някой го хвърли на земята и има си кощите. Извинете, искате ли едно позитивно послание да ви оправи деня днес? Чао, лека! Хора, вече остава 1 час и 1 минута, което не знам колко е добре, ако трябва да бъда честен. Ако трябва да бъда още по-честен, въобще не изглежда, че намаляват. Даже все едно се увеличават, аз за около 50 май вече. Видим за 1 час какво ще мога да направя. Извинявай, може ли да ти дам едно позитивно послание? Чао, лека! Учтиви хора, извинете, може ли да ви дам това позитивно послание? Не може. И означава да оставите един лайк на този клип, за да продължа да правя такива клипове. Извинете, искате ли едно позитивно послание да ви се оправи деня доколкото може? Добре. Здравейте, искате ли по едно позитивно послание да ви се оправи деня доколкото се може? Няма проблем, чао, брат. Това беше моят бивш колега. Извинете, може ли да ви дам едно позитивно послание? Добре. Остават 57 минути от таймера и остават поне 100 минимум. Важното е да има позитивни послания. Нали така, може и вие да напишете някакво позитивно послание под коментарите на този клип, за да се оправи и моят ден. По-малко са, бе. По-малко са. Тези бяха така. Не би се случили. Хайде да раздам 1000. Get the f***. О, раздадеш 200, бе. Докато се почувахме, ги преброихме. Иван ги преброи. И излязаха 92 още. И имаме 31 минути. Естествено, докато почуваме, не спираме таймера, защото това е мамене, а ние не мамим. Извинете, може ли да ви дам позитивно послание? Добре. Но сме в една посока. 110, които сме дали, поне 50 са ни отказали. И ако не бяха ни отказали, може би щяхме да успеем да се вместим във времето. Но сега ни остават 30 минути, имаме още 100, 92 и ще стане тегъл. Възможно е Иван да не ги е преброил правилно. Да се надяваме да ги е. Извинете, може ли да ви дам позитивно послание? Добре. Няма да ви дам. Забелязахте ли как енергията не отиде на вятър? Котка. Ай. Хора, тази работа е много по-изморителна, отколкото си мислех. Май ще се наложи да дам 100 евро в крайна сметка. Светофара ни предсака. Опитва да ми открадне времето, но няма да му се получи. Имаше едно момче там, но то поради някаква причина избяга нататък. Накъде да продължим? Ела надолу. Втори светофар. Мисля, че не е добра идея да го чакаме ела нагоре. Това да минем през уличките.
Damn! Хора, официално минаха 3 часа. Тихо. Хора, официално минаха 3 часа, откакто раздавам тези позитивни послания. И в крайна сметка не успях да ги раздам, което означава, че ще трябва да дам на някой 100 евро. Минават някакви момчета, с радост бих им дал, но те не спират. Абонирай се! Прекрасно. Смятам на последния човек, на който ще му дам 100 евро, да му дам едно позитивно послание. Избрах за победителя да му дам щастието е близо, понеже ще вземе 100 евро от моя джоб. Не знам защо се върнах назад. Сметнах, че ще има хора, но не предвидих, че светофарът ще ни спре пак по средата. Последното позитивно послание за днес ще отиде при някой късметлия. Повече няма да завърваме на светофари. Извинявай, имаш ли минутка само? Днес се опитвам... You don't speak Bulgarian? Yeah. I can speak English, no Okay. problem. But So, a little bit, yeah, sure, my English is bad too. okay. So today I'm filming a YouTube video and I try to give away 200 positive vibes, like to cheer up some people, to make their day. Yeah, and I fail. And my just give me a moment. My наказание, брат, как? I need to remember. Слово наказание. Oh, for real? Yeah, Yeah. Russian, yes. So, моето наказание is to give away 100 euro to the next, random people. And you are the luckiest guy, so I can give you positive послание, I guess. I don't know how it's in English, and this is for you. I really hope it's Thank you. it make your day. This is crazy. For real? Yeah, good job, brother. More. Have you good time? Yeah, have a nice day, brother. Днеска ни е тръгнал на чужденци, но това няма значение, понеже аз не дискриминирам никого. Абе, това беше от този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете един лайк, абонете се за канала ми с камбанка, за да не изпускате и следващите яки видеа. Може да напишете някакъв як коментар, ако ви е харесал видеото, ако имате някоя любима част, и не забравяйте да бъдете позитивни. Чао!